имаш някакви танкове с пропан бутана. Абе, това как стреля ракетки? DesktopBG предлагат мощни геймърски компютри, както и яка периферия. Освен това, с промокода G47 ще получите 3 или 6% отстъпка и ще подкрепите мен и канала ми. Топчето! Грех по земята и така. Но на тия надолу, това значи аз трябва тя да ги... Помощ! Падам! Какво са? О, тук е някакво мега слоуд. Чета, не знам какво става тук, ама аз съм... Аз съм багасах и гледаш. Вижте! Пак се отпътяме. Това и се спадна. Аз не мога да мина! Как се рестартирам? Това беше F. Задържаме F, да. Мега вършни. О, не! Май съм последен. Не! Ти от Санков къде падна. Чао, Файс! Фистира! Чао, Файс! Вече, аз съм най-хвост. Чух момента. Тук има някаква топ. Не! Камион ме блъсна! Багера ме гази! Обаче продължавам да съм втори, момчета, аз тук се убих 20 пъти. И все още съм втори. Той няма как да се втори, като ние не мога да минем. Оооо, за мога малко пак да падна като крава. А защо колата ми върви се 8 на луната, бе? Защото си на луната, бе? Тук можеш някакъв шорткът, май да направя. Леко. Вече каквото и да ставаш, ще знам да не избирам си имания бейтъл. И аз не съм вълна от избора си, често казвам. Моя камион. Добро. Мислята ни към представя колко е щупен. Леко. Що няма? Не думай. Ще кажа, що няма дясна гума, но имахме дясна. Има някакви такива спонтанни булсчета, които аз да виждам. Ооо! Влизам в някой забой, не мога да... Човек, така го казваш. Така му го казваш и аз отлепям. Абе, аз не мога да повярвам, че толкова пъти се пребих. Да, и аз ще ме изслушил. Трети. Пемелчи! Не можеш да завия просто. Ти ще поправиш 100 камион, бе. Штоинк! Карам, карам на две гуми през 90% от времето и през някои сцени са катера. Йей! Успя да финиширам, не знае как. О, това много, много свежичко. Много свеж мап. Да, между другото. Сте ще видите, такива много сцепени. Тези дърве и работи. Ама ви с къстъм коли да играете, нечестници. Банет! Оооо, това как ускорява. Някакъв пейтлайн човек има тук добре. Айде без такия, айде без такия. О, това та ли е? О, не, да, да. О, не, сега ще умрат 200. Не. Не, готю, не! Само не мене! Ой, сега ще стане задръстването. Това... It's me, boys! Аз съм розовата кола, колата на Азис, моето момче. Кирилица! Готю с колата на Азис ли е? Аз съм про, момче. Еее, малък в играта сме. Звучудваш. Това не бях ми минал втория път, трябва. Да, да, между другото, този път нямаше. Това на моя стрим, не мога да минем от там. Всички почват да се блъскат, става някакъв скандал. Аз тук не знам какво се случи, ама паднах. Аз също не знам мапата и че ми простят хората, че съм слаб. Това нещо е прекалено бързо за мен, в смисъл и прекалено леко. Или ти си прекалено... А, кафрон го е, бе! Какво? Ако си надолу с главата, може от време на време да ти изписва ронго и не се представи. Аз май се изгубих. А, да, и на мене ми написва ронго. Добре, продължаваме напред. Не, аз лодвам. Аз лодвам, защото явно съм изпуснал някакъв чекпоинт. Чекпоинтът е зад мен. Скандал е хвърлен. Чекай, чекпоинтът къде е наистина? Къде е чекпоинтът? О май факен гад, от горната вана е! Да, човек, аз видях това. Бас, гадният чекпоинт вътре. Ти взе ли чекпоинта? Яп, върнах се, станах 6. Няма проблеми! Аз съм най-добрия шофьор, бе. Игра без car control за въздуха, защото трябва да говоря по Discord. Добре, малко вече игра с car control, няма да... Вече игра с car control, вече шитвам. Иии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 иii
Мале, това сигурно става на леж в стрима, ако те гледат някой се ще размазва. Къде трябва да ходя? Аха! Оу, за малко да се взривим, но не! Не беше много объркан, защото... Но съм се сръбчил, много е яко така. Да. Окей, ги се примаре. Backflip for days. Много е сцепено. Коле, пътя. Плис. Колко често мина, колко често минавам. Станах трети бичес. Как ба мина? Нямам идея къде сте, честно. Чек в единия тунел стана бахче. Омай гад! Не! Остави! Малят съм, уст! Чек! Много яки мапо е, много яки мапо е! О! Много яки мапо е, наистина! Скандал е пълно! Ей ти, брат, нормалните мапо е, рапа да е да те са много по-забавни, у нея са супер скучни повече. Да. Така, 10-10. О, настигам някой, не може да бъде. Аз това ви камън, аз тук ги играх. Що, ако ме изпри... Ой, не ме изпроваря, моля да се. Моля да се не ме изпроваря, не ме изпроваря. О! Колко това е? Колко беше? Оле, това... О, зад нас колоскаво изглежда, what the fuck е това мапа? Много изцепно. Да. Охо. А, тук какво става? Ами, Nation Kid, тежки работи. Защо има пред нас стена? Вау! Между другото, да, тия нулират това. А, да не ме бутнеше. Това мапа е мега сцепен човек, смисъл. Оооо! First person, bitches! Пак ще ми пръщи. Но яко да си надолу с главата, просто. Уникална е. Омага. Кво става тука, бе, брат, ти лути се! Кво се случва тука, какъв е тоя мап, бе? Да се разбих на някакъв пулкръв, човек. Трон ряпа да иде. Това е мега, мега найс. Ти трябва сега много внимателно, като яренца. Забихме се в печага. Не пред мене! През дупката, момчета! Излетях някъде, уау! Стържи! Оле. Оле, човек, битрейта ще е належ! Какво бе това мапа, човек? Финишира първи. Как? Оооо май факин гад. Тежко. Някакви пушеци. Аз съм много мин фан. Вау! Какъв е тоя якия тунел, човек? Светещите неща, holy shit. Короната вече не е моя, момчета. Как става? За жалост, да. Аз май влезнах в грешната част на тунела. Сега, човек. Так му бях първи. Ой, аз бери. О, през някакъв моят процеп се стрелвам. Най-накрая минах първо в началото. Какво се случва тук? Как рун го е, бе? Вау, в смисъл, тук сме на... Ой... Сме на тежки наркотации от това. Ой, просто... Лошо ми е. Да, игра как ме излага, че съм рун го е. А, продължавай напред, няма рун го е. Да, бе, излага ме... Усещането е си едно си предозирал с тусирол, е така. Тусирол. Забих се в някаква стена. Ако в тунел ви каже wrong way, не му вярвайте. Само това ще ви кажа против като приятеля. Тунела е wrong way. Аз направо не знам какво става. На мене ми даде wrong way. Не! Остъргах си колата. Представям се на стрима хората как виждат някакви размацани шитни само. Да, между другото. Това е много близко.
Але, мале. О, но... О, тук е тежко трипване просто в случва. Няма ронго има, брат, не вярвам. Това е най-якия мап някога, човек. Holy shit. Да, епилепсията е истинска. Това е най-степен мап. I can fully agree. Вау. Wow.